Здравейте, това е Just Minecraft, пети епизод мисля. И в този епизод ще ви покажа другите новости, които Иван е направил. Значи тук са някакви глупости. Трябва да обера градинката. Чакайте, така си намали, да не чувате. Опа. Имам лак, ама аз че не. О, това го стъпчих. Значи сложим на пакотка. Стъпчих и още едно. Добре, две паки. Така. Вижте, новости са един... Неговия етаж е там горе. Мисля, че са това. И това тук. Нещо като тераса. В този епизод не знам какво ще правим, не съм снимала от много време, за което се извинявам, няма време. В този епизод какво да правим? Имаме много дърво, па не знам какво да направя. В този епизод чакайте малко. Искам да го направя на... такова, ще направим камина в този епизод. Мисля, че така трябваше да се прави палка. Обратно. Да. Ще си направим камина. Обаче... Тази камина ще е... Ето е тук. Не. Чакайте. На този етаж, най-горе е тук. Най-новия етаж. Оф. Какво не правих? Нямам брадва, иначе... Трябва да направя от камък, защото ще се подпали. Чакайте. Си взема аз брадвата, че вече... Една брадва ще се направим. Че ме дразни. И книгата ще е тука. Обаче ще отидем до... Чакайте секунда. Large Big Shop за камък. Beach. Отваря се. Sandstone. Cobblestone. Dirtstone. Beach. Сия? Тъпия лак. Не стана тъпия епизод. 4 минути. Тук съм и да продължим. Оле! Ще се подпали, ама не ми пука, омръзна ми. Вапа го, оле! Така.
ще се подпали, надявам се не. Така. Надявам се не се подпали тази къща, че... Ето, направихме си камина. И добре, това ще е епизода на тъпа камина направихме. Както и да е. И да, това е... Чао!